знаех нищо. Всъщност, никога не съм вярвала, че си способен на такова нещо. На какво? Да се обърна срещу баща си. Прости ми, Диего. Прости ми, че вярвах нещо, което не е истина. Роберта, нашата връзка беше красива. Но не успяхме да останем заедно и... Сега разбирам всичко. Чакай, Диего, не те разбирам. Какво разбираш? Какво разбираш? Че любов не е достатъчна. Любовта не стига, ако няма доверие. Увлечението ни беше нещо невероятно. И ще остане красив спомен в живота ми. Много, много красив спомен. Много. Мигел, остави този куфар. Но аз заминавам за Монтерей. Не отивай. Не отивай, моля те, не дей. Не заминавай. Не мога да живея без теб. Ти си човекът, когото най-много обичам на този свят, Мигел. Не си заминавай. Не дей, моля те, не тръгвай.